Днес бих искал да ви покажа моята версия на руска салата. Не се отклонявам много от традиционната версия, но прилагам няколко собствени похвата, които опростяват направата й, но също допринасят много за балансирането на вкусовете. И разбира се, ще направим собствена майонеза, за да избегнем всички видове стабилизатори в купешките. Да започваме. Използваме килограм и половина картофи от лъскавия тип. Те запазват целостта си след готвене. Първият ми трик е да сготвя картофите на пара. Имаме няколко ползи от това. Първо, хранителните вещества ще останат в картофите вместо във водата. Второ, ще запазят целостта си. Трето, както виждате ги беля преди да ги сготвя, следователно няма да се наложи да беля топли картофи. И четвърто, и най-важно, те ще са много по-сухи в сравнение с варените картофи и много по-лесно ще поемат вкусовете на останалите съставки. Ако нямате възможност да ги сготвите на пара, просто ги сварете цели и ги обелете след като са готови. Нарязвам картофите на едри и униформено големи парчета и ги нареждам в купата на моя Instant Pot. Ще ползвам и решетката. Добавям чаша вода и готвя за 25 минути с високо налягане. Изцеждам консерва грах през цедка, изплаквам го и го слагам в малка тенджера с достатъчно вода, за да го покрие. Независимо дали ползвате замразен или консервиран грах, ви съветвам да го сварите за 10 минути. Това ще ви даде много по-приятни и кремави зърна, които се пукат в устата. Ще ни трябва и колбас. Виждал съм версии на тази рецепта с шунка, но никога не съм ги харесвал. При наличието на майонеза и кисели краставички би било напълно невъзможно да усетите вкуса й. Поради тази причина аз ползвам салам Бургас, който реже на купчета. Същото ще направя и с един буркан кисели краставички. По желание може да запазите сока им, за който ще говорим в края на рецептата. Стигнахме и до майонезите. Ако се притеснявате, може да ползвате пастеризирани яйца. За това количество салата ще са ни нужни 3 цели яйца, които слагаме в кухненски робот или блендер. Използвам цели яйца, защото майонезата само с жълтъци е твърде гъста, а и какво да правите два белтъка. Следва една супена лъжица дижонска горчица, която като жълтъците съдържа лецитин и ще помогне за по-стабилна майонеза. Една супена лъжица вода, половин чайна лъжица сол, по избор може да добавите половин чайна лъжица куркума, която ще отцвети майонезата в много интересен жълто-зелен цвят и финално една супена лъжица оцет от червено вино. Пулсираме робота няколко пъти и добавяме бавно 700-750 мл слънчогледово олио. Последната съставка на моята руска салата са 3 варени яйца. Варя ги 8 минути, след което изсипвам топлата вода и заливам със студена, за да изстигне по-бързо. Най-лесно се белят в купа с вода, защото тя влиза под ципата на яйцата. Изцеждам сварения грах, вадя в купа и готовите картофи, като ги оставям открити, за да изстинат. Парата, която излиза от тях е влажност, която не искам. Аз не режа картофите, а след като поистинат ги смачвам с ръце. Причините са няколко. Първо, много по-лесно и бързо е. И второ, получавам парченца картоф с различна големина. Част от тях стават на пюре, което след разбъркването с майонезата създава невероятно вкусен сос. Ако решите да пробвате моя похват, използвайте ръкавица, защото картофите все още може да са топли. Събираме всички компоненти в едно. Картофи, майонеза, кисели краставички, грах, колбас и финално стискаме яйцата в длънта си, така че да станат различни по големина парченца. По-големите парчета са приятна изненада, ако човек не знае за тях. Разбъркваме всичко и опитваме салатата. Както се досещате, сме сложили сол само на майонезата. Сега е момента да поправим това. Не прекалявайте с солта. Най-добре е храната да се осолява на температурата, на която ще се яде, защото усещането за сол се променя. Можете винаги да добавите още сол, след като салатата изстигне в хладилника. Забравих да запиша важна стъпка от балансирането на вкусовете на салатата. Тъй като в салатата има огромно количество мазнина, е добре тя да бъде балансирана с киселина. Тук може да използвате запазния сок от киселите краставички, като добавите по лъжица и разбърквате добре. Аз обаче предпочитам да ползвам оцет от червено вино. Така вкуса на салатата придобива още едно измерение. Надявам се, че ви е харесала моята рецепта за руска салата. Ако имате коментари или въпроси, моля задайте ги по-долу. Да ви е вкусно!